хора, аз съм Мицу2, най-после ме виждате. Днес ще играя Skywars в Solplex епизод 11. Това съм аз. Моето име е Христо, обичам да ме наричат Ицо. Можем да влизаме Skywars. Така, оп, малко лаги отново, няма нищо. Добре, влизаме. Хоп, идеално, добре. Точно на това мапа. Добре, защото имаме перличка. Те веднага ли? Аре, не! Хора, съжалявам. Перлата просто мислих, че ще падна точно там, но матери, твърде високо. Добре, втори опит. Добре. Къде сме първо час, мога да разбера. Добре, имаме диамант. Това е хубаво. Тук трябва ми... Нямаме ли втори час? Тук имаме някакво подземие. Супер. Идеално. Това нещо няма ми трябва. Обаче това да. Това ще го преместим тук. Добре. Оп. Направихме си наградник. Къде са идеята? Тук си имаме някакъв. Не. Аз 100% няма да мога да отида там. Той може да ме уби, защото той... Мисля, че имаше доста точки към 8000. Мисля, че той имаше точки. Той сега се фърля. Мерси. 7 диамант. Стига, бе. Той е лут. Сега ако може да го ударя... Айде! Не, направо го пръснахме, той дори един път не удари. Мале. За малко паднем! Как се опачка. Добре. Дай ще ми за панталонки. Идеално. Това обаче много тъп. Дори не мога да удари. Хора. Аз викам къде изчезнаха. Само някой да не ме бутне при правенето на път. Добре, не е чак толкова близо, не и далече. Леле. Смазаха но убихме един човек. Добре, колко точки имаме? 4009. Много исках да направя 4000 точки, ето, вече ги имам. Къде съм? Време. Добре. Първо, колко честа имам? Мисля, че са 2? Да, 2 са. Трябва да правим път. Ще направим едно път, ще направим набързо. Добре. Едно път ще направим набързо. Надявам се, надявам да ми е включена камерата. Много са кефи, че най-после ме видяхте. Разбрахте кой съм аз. Сега май няма ми материала. Хора! Май материала няма да стигне. Само да видя къде сме.
Иска още малко. Добре. Попилъка. Някой път да прави. Малко трябва, малко. Малко трябва. Аз съм преценил правилно колко ни трябва. 6 стрелички. Пак е нещо. 6 перла. Супер. Само кой ще минем от страна, не знам. Сега че... Има ли някой вътре? Има! Има! А, не. Чакай, не. Стига! Не! Бързо. Не, много съм бавен! Хора, надявам се клипчето да ви е харесало. Запомнете, аз съм Ицо. Абонирайте се, дайте лайк, ако ви е харесало клипчето. Ще се видим другия